Оферта от 93 000 евро за покупка на гараж в столицата за рекордната стойност сигнализираха наши зрители. На фона на постоянно нарастващите цени на жилищата оказва се, че трудно можем да си позволим дори гараж. Средната цена за самостоятелен гараж е между 30 000 и 40 000 евро, забележете. И то с оговорката, че гараж само за 30 000 евро трудно може да се намери без много време прекарано в търсене. Още в репортажа на Георги Карамфилов. През последните месеци в множество сайтове за имотни обяви се появиха оферти за гаражи в София, надхвърлящи 60 000 евро. Оказва се, че подобна цена е твърде висока, но не много по-различна от средната за града. А факторите при определенето и са много. Какви маневри трябва да се прави, достатъчно широко ли е за маневри и за по-големи автомобили, това също определя цената. Но под 20 000 евро, ако намерите гараж в София, правите добра сделка. Друг фактор, поне за София, е премахването на старите незаконни гаражни клетки в жилищните квартали. Немалка част от гаражите в София са именно такива обаче, а отстраняването им води до по-голямо търсене. Николай от столичния квартал Слатина също очаква да се пусти с гаражът си. Принуден съм като всички отвънка. Лошото е друго, че когато ги махнат, нищо не правят на това място. Както са махнати, така си седи. Той е циментирал, он е направил нещо. Няма никакво подобрение, аз не виждам. Така изглеждат премахнатите незаконни гаражи. Освен доста нелицеприятна гледка, живущите се оплакват и че са загубени паркоместа, които не са компенсирани. А компенсации няма, защото самият гараж е бил незаконно там. Поради тази причина брокерите съветват да се купува апартамент заедно с гаража. То има винаги съседи, които искат да паркират още един автомобил или пък когато са купували своя апартамент, не са съобразили да си купат гараж и хората имат по 2-3 автомобила и покупката на гараж винаги е нещо, което е атрактивно. Почти идентично високи са цените на гаражите в морската столица. Посочваните причини са големият брой автомобили и засиленото строителство. Отделно вече рестрикциите от към синя зона, зелена зона и така нататък. Много, прекалено много според мен са и служебните абонаменти, които се отдават и това прави почти невъзможно паркирането. Колкото по-тежка става борбата за паркомясто, толкова по-ценен актив става личния гараж. За новините на Нова, Георги Карамфилов. И така продължаваме темата днес в твоя ден. Ирена Парфанова, член на борда на директорите на Европейската асоциация на професионалистите по недвижими имоти и финансистът Любомир Каримански. Здравейте, добре дошли, радвам се да ви видя. Здравейте. Първо давам думата на госпожа Парфанова. Какво е това чудо? Докъде ще стигат тези цени на гаражите? 30 000 евро било даже трудно да се намери като цена да, за гараж. Така е. На какво така се дължи? Така е, общо взето, вече паркоместата отиват на тези цени. Ами на какво се дължи? Градовете се развиват, живота се развива, променя се нашия бит и нашите нужди и се оказва, че всъщност града не е подготвен. Не само София, но изобщо големите градове в страната не са подготвени за това да посрещнат толкова много, толкова голям поток от коли, които някъде трябва да се съхраняват и някъде трябва да се паркират. Много често вече семействата имат по два автомобила. Но защо цената толкова много скача? Обикновено си говорим за клишето балон на цените на недвижими имоти. За нещо подобно ли става въпрос, господин Каримански, като финансист? Вече конкретно по числата да говорим. Да, аз ще разгледам въпроса от през призмата, т.е. на банковия и финансовия сектор. Първо, това, което е много характерно за целия този пазар от страна на банките, това е, че продължава ръста на кредитирането на ипотечните кредити. Той се пък дължи от своя страна на това, че все още банките имат достатъчно ликвидност, която гледат да я пласират, а апетита за риск на банките идва от големите печалби, които те натрупаха през последните няколко години. И тогава, когато имаш такива печалби, благодарение на голяма част на недвижимите имоти и на ипотечните кредити от недвижими имоти, то няма как да не идва още повече апетит, но трябва да знаеш докъде да спреш. Това е много важно нещо. И тук отварям веднага скоба, че хем искаме ние да влезем в еврозоната, за да свържа малко нещата и с еврозоната, хем искаме да влезем в еврозоната, за да намалим инфлацията, хем в същото време ипотечното кредитиране бележи рекордни ръстове в България. Ама БНБ нали заяви, че ще започна оптимизиране на ипотечното кредитиране? То започна. В крайна сметка БНБ излезе на управителния съвет с решение през май месец. Обаче казвате, банките продължават да кредитират.
Ами продължават, вижте, за първото 3 месече, ние все пак ефекта ще го наблюдаваме малко по-нататък във времето, от това, което взеха като решение в Централната банка, но за първото 3 месече ние имаме един ненормален ръст на жилищните, т.е. на ипотечните кредити с 16%. Представете си, 16% само за първото 3 месече, и ако погледнем цените на жилищата в Европа, само за 2023 година в Европа са спаднали с около 8% по статистиката на Евростат, а у нас спаднали само с 4%. Я да видим сега госпожа Перфанова какво ще ни каже. Това е малко ненормално. Между другото, аз лично като потребител на социалните медии съм попадала на редица публикации, в които се прави сравнение. Купуваш си къща в Италия, много по-ефтино, отколкото в България. Сега не знам достоверността каква е, но госпожа Перфанова ще може да ни каже. 8% спад на цените в Европа на имотите, а пък у нас няма такова нещо. А у нас ръст. Да. Защо? Все пак, когато правим такива сравнения за апартамента в София и къщата в Италия, трябва да сравняваме дали сравняваме столица с столица, с център с център, или сравняваме столицата в България с покрайнините в Италия. Да, не претендирам за достоверност, просто съм попадала на такива публикации като сравнителен анализ. Аз съжалявам, но трябва да изразя леко несъгласие, защото когато говорим за покрайнини, нека да бъдем точни, големи градове като Равен, на Болоня в Италия въобще не са покрайнини, и нека да гледаме инфраструктурата. В столицата каква инфраструктура имат кварталите и там каква инфраструктура. Ние само стигаме от Болоня до което и да е населено място. Пример давам за Италия. Стигаме за по-малко от 40 минути до морето, по-малко от 20 минути, защото инфраструктурата е добра и защото има добре развити ресурси. Това е аргумент, който тук съм абсолютно съгласна с него. А това е и моето мнение. Аз много често го коментирам, че когато окей, хубава сграда, луксозна сграда на много добра локация в голям град, обаче когато излезнеш на улицата, много често може да се прибиеш още на първата крачка. Тоест, абсолютно съм съгласна с него, и аз също критикувам това, че градската среда би трябвало да съответства на онази среда, която създава в сградите. Да обясни обаче феномена. Навън цените на имотите, навън имам предвид в другите европейски държави, спада, у нас расте. Защо? Ами защото има условия за това. За да може хората да има пари да дават има за емоции. Има спестявания, колко... има ниски лихвени нива, ръста на заплатите успява да пребори по някакъв начин инфлацията. Тоест има условия, които създават възможност за това пазара да се развива. Когато търсенето е повече от предлагането, дори когато са в баланс, пазара остава динамичен. Тоест трябва да стане търсенето много по-ниско от предлагането, за да може да се обърне пазара. Преди да се върна към вас, господин Каримански, само за секунда, защото искам да попитам госпожа Перфанова точно по отношение на нещо, което вие споменахте преди малко за еврозоната. Когато влезем и в еврозоната, което е така, не влизаме в тази тема, защото не е ясно кога да, че хиляда пъти сме говорили този разговор последната една година. Конвергентният доклад не ни даде добра оценка, но какво ще се случи? Още ли ще скочат цените, или напротив, тогава ще се усети едно намаляване, един спад в цената на имотите, заради това, че вече започваме да се регулираме образно казано през Европейската централна банка? Оттам точно какво ще се случи, едва ли някой може да каже, но ако гледаме това, което се е случвало в други държави, влизайки в еврозоната, да по-скоро отчетен ръст на цените, отколкото спад ръст на цените. Значи 30 000 евро? Поне в началния момент. Поне в началния за момент. Все пак започва да се променят пазарните условия в един такъв момент в страната, така че има и някакви други възможности, които се отварят. И се очаква поне в началото да има някакъв ръст на цените. Добре, на за хората, които имат недвижими имоти, такива активи, това по-скоро е добра новина, да кажем, нали така? Аз не съм съвсем съгласен с оценката, защото ние се намираме, не можем да сравняваме влизането на останалите... Няма ли да ни се оскъпи имота? Трудно е да се каже, той е достатъчно наценен в момента имота в България. Казвате, да вие вървим с няколко стъпки напред. Разбира се. Вижте, нека да разгледаме, защото ние се плъзгаме по повърхността. Нека да разгледаме, ако има увеличение на доходите в България, на какво се дължат увеличението на доходите? Нима увеличението на доходите в България се дължи на добавена стойност, на продукция. Вие самата споменахте конвергентния доклад и на ЕЦБ и на Европейската комисия. Там много ясно е записано и подчертано, че има висок риск от това доходите в България, които са многократно изпреварващи
производството и произведената единица така. Продукция от единица нарастване на дохода да бъдат фатални в един момент и да имаме драстично спадане. Как тогава обяснявате това този ръст на цените в България? Ако не с доходите, с това, че хората имат възможност, имат търсене? Не, това не е възможност такава, която е реална. Това е един изкуствена среда това ли? Е изкуствено. Това е балон. Това може да се нарече балон. Защото ние, когато имаме, ако имаме нарастване на доходите, то трябва да съответства на конкурентоспособността на икономиката. Ние в момента не наблюдаваме такава конкурентоспособност на нашата икономика и да имаме толкова износ и да имаме толкова производство, че да може то да отговаря на високите заплати, които имаме. Плюс това, като добавиме и кредитирането, а кредитирането е така, защото в България така и не се създаде среда за алтернативно инвестиране на средствата. Нима не можеше всички тези пари, които се държат по депозите в банките, да бъдат използвани за финансиране на определени вътрешни заеми от страна на хората на база една много добре разяснителна кампания за това, ако се купува ДЦК, каква доходност ще имат. И то ДЦК 3 годишни, сравними горе-долу с матуритета на 3 годишния депозит в банките. Защо не се направи една такава платформа, за да може ние, като сравним лихвения процент в банката и лихвения процент на 3 годишните държавни ценни книжа, например, в страната, да решим коя доходност ни е по-изгодна. ДЦК, държавни ценни книжа. Да. Да. За да решим какво ни е по-изгодно. Може добре, да се окаже, че често по-изгодно да е това. Че хората в тази професионална сфера на недвижимите имоти много не обичат да им се казва, че има в момента балон на цените. Ама госпожа има, Перфанова, нека да така ли има ли балон? Не, няма балон на цените. Той има различна гледна точка. Естествено, винаги ще има и двете позиции. Да. И не само това, че аз съм вътре в пазара на недвижими имоти, но по принцип. Включително и млади хора, които искат да инвестират в недвижими имоти, които имат нуждата да инвестират. Те не се замислят за това балон ли или не. Те просто се обръщат към своите нужди и се опитват да ги задоволят. Не, там е работа, че те инвестират в жилища, които не са характерни за техните нужди. Тъй като вижте тук колко не мога празни да се съглася имоти, с вас, защото са много, доста колко претенциозни купувачите. Колко празни имоти има, които абсолютно са, не се обитават, а само и само защото те нямат алтернатива на инвестициите, инвестират в имоти, тъй като се казва цената на имотите няма да спадне по никакъв начин. И те инвестират това в имоти. Не е ли така? Ами, другото нещо, което важно обаче... Само да довърши да. Го, госпожа Перфанова, извинявайте. Също искам да обърна внимание на точно на този момент, който току-що беше засегнат, че трябва все повече да започнем да обръщаме внимание на недвижимият имот като на един, като, за неговата социална функция. Защото когато се вгледаме в социалната му функция, започваме да се вглеждаме и в нуждата от това един недвижим имот във времето да бъде използван и поддържан. Тоест, да, той служи като пристанище за нашите финансови средства, да не се обесценяват във времето, да ги спасим от инфлацията, но все пак този имот трябва да има някаква функция. В момента, в който един недвижим имот спре да има функцията, той спир да има онази стойност, която смятаме, че е вложена в него. И в този контекст, може би, ще дойдат времена, в които, и то не много далечни времена, в които на много хора ще започне да им тежи това да притежават много недвижими имоти и ще искат да ги освобождават. И тогава възниква въпроса, естествено, кой ще ги купува тези недвижими имоти и за какво ще бъдат използвани. Тоест, трябва да се погледне с един друг поглед на темата недвижими имоти и не само да се погледне, но и да се направи нещо по тази тема. Добре, финални знаете ли, има два фактора, които аз ще ги очертая за растежа на недвижимите имоти и за това защо продължава този растеж. Първи фактор. Влизането в еврозоната накара много хора, които имат сиви доходи, така да го кажа, да могат да директно да купуват имоти, през тях да ги легализират тези доходи. Защото ако утре трябва да влезем в еврозоната, те трябва да ги извадат тия пари и да ги обменят в банка, но трябва да е ясно откъде, какъв е произхода им. И затова аз призовавам за много стриктен контрол от страна на НАП и от всички агенции, които са контролни агенции, за това да се проучи как се купуват тези недвижими имоти, с какви средства. Твърдя, че много голям процент е от сивия сектор. Втори фактор, който влияе. Да не забравяме, че през 2023 година само от българите, които са в чужбина, имаме преводи направени към България в размер на 1,43 милиарда евро.
Нали си представяме тази парична маса, която се изсипва тук, че една голяма част от нея основно е да подпомогнат близките си, всички тези, които са по чужбина, но една друга част е да инвестират също в недвижими имоти. Точно това прави и Централната банка. Централната банка взима решение и тя за това казва, че и 25-та година, така наречения антицикличен буфер, който отговаря за ръст, за кредитния ръст, трябва да бъде на 2%, за да може да регулира системния риск на банките. Именно това е важното. Но тук банките имат отговорността да прилагат много стриктно така наречения процес на надзорен преглед и оценка на недвижимите имоти. Доколко обезпеченията са точни, доколко е направена последна оценка, доколко тази оценка отговаря на, на дълга и доколко тя отговаря на онези забавяния в кредитите. Така че това е много важно нещо и пак трябва да кажем, основно искам това да подчертая, че благодарение на процеса към еврозоната, много голяма част от сивите пари излизат през имотите. Внимание към НАП. Госпожо Парфанова, с вас да завършим финалните ви думи. Искам да са по отношение на, ако позволите, разбира се, на цените до края на годината. Ще се наблюдава ли още ръст в цените на имоти? За сега наблюдаваме тази година по-динамична от 2023 година. Какво значи това? Ами това означава, че най-вероятно ще продължи известен ръст на цените. Колко? Много ми е трудно да кажа, но процента. Едва ли до 15% ще стигне, но нека да се ограничим в рамките до 10%. След като има динамика на пазара, след като има търсене, след като има условия за финансиране. А с делките какво е? Съотносимо към 23-та година до момента. Броят на сделките постепенно намалява. Но въпреки всичко цените се покачват чисто статистически, защото има прекалено много ново строителство на пазара. Новото строителство се движи по едни други принципи, т.е. в началото на етапа на строителство имаме по-ниски цени, с напредването на етапа на строителството цените се покачват и това статистически променя ръста на цените. А всъщност ние имаме растеж заради растежа на самият продукт недвижим. Нека да бъдем внимателни обаче за кредитите, защото да не стане така заради геополитически промени и различни друг вътрешно политически в страната промени, много хора да бъдат изненадани в един момент и за лихвата, и за възможността по-нататък да не могат да обслужват кредитите. И още нещо мога да добавя към много на цените. Много накратко, абсолютно, че излезнаха и много имоти на пазара, които са вече с довършителни работи и обзавеждане, които струват много. Ръста при тях е много повече. Ръста на себестойността, това да си направиш довършителните работи и обзавеждането е много повече, отколкото себестойността на строителството. Благодаря ви за този